Аз от 17 години не живея тук, връщам се само епизодично. Намирам, че има крачка и то доста голяма назад. Раднево плаща една от най-големите такси смет в България. За сметка на това е един от най-мръсните градове. Цветя никъде няма насадени, осветление няма. Инфраструктурата на града е в много лошо състояние. Това личи от всички, и гости, които идват в града, и ние самите. Междублоковите пространства са в лошо състояние. Парка ни е безлюден. Селата се нуждаят главно от работа. Инфраструктурата е под всякаква критика. Улици, много големи дупки, те нямат тротуари, всичко е в трива. Зимата снегопочистването е много слабо изразено. В най-работния район, тук, така да се каже и най-богатия, имаме безработица. Аз съм добрия мениджър и човека, който може да взема правилни решения. Града осезаемо се нуждае от промяна. И от много години нищо не се е променило. Всичко си е едно и също. Този град, както е тръгнал, ще остане без млади хора. Обидно е такава богата община да има такъв вид и такъв град. Ни бяхме млади и щастливи, и леко горни, горделиви. Сега сме малко по-старели и от живота по-младели. Здравейте на Аз се чувствам като дома си тук вече. Града изостана страшно много. Защо? Защото не се стопанисва правилно. До сега кметове нищо долу не направиха. Искам да видя една нова визия на Раднево. Едно по-слънчево, по-зелено, по-чисто място, по-спокойни и работещи най-вече хора. Нещата, които станаха в последните години, искат за себе си здрави ръце, хора, които да умеят да управляват. Ножа е опрял до кокала, както се казва. И за това трябва нещо да се промени. Време е за истината в Раднево. Време е жена да застане начало на управлението в Раднево. Мотивацията ми да се кандидатирам за кмет на Раднево може би се е изграждала последните 7-8 години. Това, което виждам, че се случва в моя град, не ми харесва и смятам, че можем да се справим. Самочувствието ни идва от там, че сме се справили съвсем сами. Имали сме възможност да бъдем на друго място, били сме, можеше да останем и там, но решихме да се останем тук в Раднево. Сега, когато някой ме попита защо, аз отговарям, може би нямах друг избор. Решихме, че трябва да се върнем тук, защото искахме да изградим живота си тук. Вярвам, че майка ми ще бъде успешен кмет, понеже тя е принципен човек и държи на думата си. Също така е човек на действието. По-малко говоря, повече действа. Маргарита я познавам от дете. За Маргарита никой не може да каже лоша дума. Работя с нея от 12 години и съм на 100% сигурна, че е подходящ кмет. Няма почивен ден, няма празник, където и да сме заедно, тя си работи. Самия факт, че съм прелетяла океана и повече от 12 000 километра, за да присъствам тук, подкрепям снаха си, познавам я от 23 години. Тя е много голям новатор. Тя е будител. Когато каже, че нещо трябва да стане, това нещо става. Чисто, точно и ясно. Сериозна, отговорна. Много достоен и отговорен човек. Добър, много откровен човек. Тя е изключително принципен човек. Аз това съм забелязала пък за тези години, които съм тук. Принципите са желязни. Човек, който познава проблемите на града. Такива млади хора трябва да управляват и да дават надежда за другите млади да останат, а не да изчезват големи градове или да ни говорим за пределите на България. Ние искаме нещо повече за този град.
Маргарита има възможност да го даде на града. Тук са децата ми, къщата. Построихме тук бизнеса си. Защо не да си го стопанисваме? Тя би могла да се справи с предизвикателството да ръководи общината, защото е честна и достойна. А днес на държавата и в частност на община Раднево и трябва такива достойни хора. Без да някакви съмнения или нещо преувеличение. Качествата, които притежава, отговарят напълно на тези, които трябва да притежава един кмет на една община. Тя е човек, който може да направи нещо. Човек, който държи на думата си. Аз го видях в нея и затова реших да бъда с нея. За мен това не е политика, е твърде лично, защото това е нашия град. Знам, че ще й бъде много трудно. Наследството й не е от най-добрите и предстои много трудна и отговорна работа. Маргарита може да обедини хората, може да ги тласне към някоя идея или кауза. В състояние да го направи и няма да е проблем, защото е неуморна и захване и с нещо го докара до край. Затова трябва да стане кмет, за да стане града по-хубав, по-красив, по-зелен и да останат моите хора тук. Надявам се, че сме доказали, че може да променим този град с това, което сме направили. Днес си мисля, че повече от всякога трябва да преосмислим нашия избор и защо именно тя е правилният избор. Гражданите на община Раднево са си направили равносметката и знаят, че трябва един по-достоен човек. Защото, знаете ли, за всеки друг кандидат, който се види в нашата община, ще видите много ясно прозират кои са интересите. Маргарита е по-добра с многообразието от качества, които притежава и с възможностите, които има и с хъса, с който се е така нагърбила и с който се е въоръжила, за да промени общината. Отивайки в общината, аз искам да се справим така, както се справяме с фирмата си, с семейството си, защото кой е успешният кмет? Този, който натрупа състояние или не? Този, който остави нещо след себе си. Ние искаме да стопанисваме общината като дома си. С усилията на хората около нея и с екипа, който тя ще се създаде, ще се справи с многообразието от проблеми. Ще откликва на хората, на проблемите им. В нея виждам именно човека, който може да ги решава. Аз твърдо се ангажирам пред вас, че ще работя и ще работя много за града, за децата, за възрастните хора и за благоустрояването на улиците, парковете и междублоковите пространства. Вярвам в нея, че тя няма да се подмами от голямата политика и поста, който може да заеме. Всички възрастни хора ще гласуваме за нея. Работи за Раднево, защото ние имаме нужда от теб и обществото има нужда от теб. Тя може. Време е града да се промени, да придобие един нов облик. Ти го можеш и вярвам, че ще се справиш. Мамо, искам да направиш детските площадки по-хубави. Призовавам тези хора, които гласуваха за мен преди, нека сега да го направят за Маргарита и всички тези, които се колебаха и не гласуваха, днеска да гласуват за нея, защото това е шанс. Обръщам се към всички млади хора да ги призовем да гласуват за Маргарита, защото наистина си мисля, че тя може да поправи града. Само тя ще направи. Хора, отделете половин час от времето си на 25-ти и гласувайте за Маргарита. Маргарита трябва да стане кмет на Раднево, защото Раднево има нужда от такъв кмет като нея. Скъпи радневци, гласувайте за Маргарита, защото тя е способна да промени нашата община. Хора, радневци, гласувайте за Маргарита. Вие го заслужавате. Доверете се на Маргарита, защото тя е майка, тя е жена и тя може да направи това, което ние дълги години искаме и може би след година ще видим нейните резултати. Убеден съм в това. Аз съм категорична,
че отивайки в общината ние ще се справим и след 4 години аз ще стоя по същия начин пред вас, защото ще съм заслужила доверието ви. Време е да променим нещата, за да тръгне града напред. Аз ще гласувам за Маргарита, защото искам Раднево да се промени. Направете го и вие. Искам да призова хората, които се двумят за кого да гласуват. Само да излязат на 25 октомври и да гласуват за Маргарита. Единствено ти можеш да се справиш с ситуацията в Раднево и хората ще ти повярват, убедена съм. На 25 октомври гласувайте за Раднево.